момента карам само Испания и Англия. Тук там е Белгия, Холандия, до Германия рядко. И прекосявам цяла Франция. Във Франция виждам най-големия бежански поток. Проблема е, че ти си никой. Човека, който плаща данъци, човека, който живее легален живот, който работи за да се изхранва, ти си никой. Този беженец, който се качва по собствено желание и за който живот ти носиш отговорност, без дори да знаеш, че той е в камиона, ако не дай си Боже нещо се случи с него, естествено теб ще държат отговорен. Този човек, когато спрат камиона, той слиза и си продължава по пътя. Дори съм виждал случаи, в които полицаите им дават сандвичи и вода. Нали? Това са нормални, хуманни човешки отношения, но хората, които сами се качват по камионите, те са освободени от всякаква отговорност, докато ти човека, който живееш по правилата, който плащаш данъци, който работиш, който си лишил твоето семейство от присъствието си, в един момент се превръщаш в виновен. Виновен за нещо, което реално не си извършил. Да, има колеги, които прекарват мигранти срещу естествено заплащане, наистина, но в повечето случаи шофьора е невинен. Смея да твърдя, че във Франция пак може да се разминиш по-леко. Ако те хванат в Англия с бежанци, до миналата година глобата беше 2000 паунда на глава, от миналата година вече глобата стана 10 000 паунда на глава. Тоест, те ако те хванат, не дай си Боже, с 5 човека, ти цял живот не можеш да се оправиш. Да не говорим, че може и да лежиш в затвора, да не говорим, че ще издадат някаква забрана да не влизаш в страната и цялото това нещо се случва без да има някаква корисна цел от твоя страна. При нас има случаи на отрязани тавани на хладилни ремаркета, дори има клипове, дори се случва на същата бензиностанция, на която аз спирам. Но в крайна сметка най-важното е ние като колеги да бъдем солидарни един към друг. Тоест, когато някой види бежанци в някой камион, незабавно да сигнализира колегата, нали, по някакъв начин, защото никога не се знае кога ти можеш да бъдеш на неговото място. Смятам, че по този начин имаме по-голям шанс да се справим с този проблем.